Здравейте! Здравейте, приятели! Всеки знае, че физическото ни състояние влияе до голяма степен върху живота ни. Върху това как се чувстваме емоционално, влияние в професионален план. И всеки би искал да изглежда по-добре и да се чувства по-добре по-дълго в годините. Аз искам също това. И се интересувам от начините как да стане. Да изпитваш радост от движението, вместо болка при всяка крачка, е много важно и от голямо значение. Аз съм Цвети. Миналия път ви разказах за една съставка, която се извлича от яйчната черупка и която се отразява много добре на ставите ни. Ако към нея прибавим куркумин, но по много специална технология извлечен, технология на емулгиране, патентована, тогава се получава една комбинация, която ни влияе много по-добре. Куркумата, всеки знае, че се използва от хилядолетия за подкрепа на ставите и за подсилване на антиоксидантните способности на тялото ни. Но при този патентован процес бионаличността ѝ в нашия организъм се увеличава 200%. И организма я усвоява пълно и се възползва цялостно от нейните невероятни свойства и качества. Така че комбинацията от съставката от чипата на яйчната черупка и съставката от куркумата, а куркумина се извлича от корените на куркумата, те имат потвърден много добър ефект дори от 7 до 10 дни след започването от нейното приемане. И клинично е доказано, че тази комбинация действа много по-добре дори от глюкозамина и хондроитина. И аз го изпитах лично още веднъж, защото след 7 часа, може би, преход в планината, след като извървях 21 км, нямах дори мускулна треска. А моята внучка, която спортува, която е на 16 години, не се отърва от този проблем. Това е една от моите тайни. За други тайни също ще ви споделя в някое друго видео. За сега, чао!